Сега България с Украина много силна война прави. Евро с лева. И затова всички седите вкъщи. И стойте здрави. И днеска много хубаво времето. Да кажа, че 35 градуса е днеска. Може да плувате на басейна. Позволено е от нас. И еврото с лева е много отвратително. Защото не е хубаво. Всички сега почваме да направим войни. Не стоят на едно място всички войници. Всички вече почват да направят войни. Сега, примерно, Англия с Израел. Ето. А ние България с Европейския съюз. Ние сега правим война с Европейския съюз. И така че стойте здрави! Стойте здрави! Стойте здрави вкъщи и не излизате, защото има много сирени. Много сирени ще ви изядат.